окей. Майко. Седи. Ко прави, о? Нищо, дезинфектирам. Да. Ще Седи. спрете ли? Ще спреш ли? Какво правиш, бе, бандо? Аз спри, бе, стига, бе, спирай, бе. Спирай, бе, Какво ще стане? спирай, бе. Какво ще стане? Да. Отвънка, бе. Отвънка ли? Ко прави, о? Отвънка, Салигайте, цяла вечер ще Бомбе? отидем тук. Какво правиш, аутизъм и си къпси? Ние на Какво се? майка ти и вуйчето си само. Охо, Охо, замината на билечи двамата. бах ти смешните. Айде. Като тумори, малко. Де. Я да се снимаме. Не, Нали обичай да се снимаме? Имаме. Я кажи ръбе, я кажи фъ, бе, що фъ плиш така, бе? не, лекара нямаше вина. Що фъ плиш така, бе? Какво Що фъ скажа? плиш така, бе? Май не мога да говорим, защото си много дебел. Гледаш така, защото си много дебел. Дърт. Кой е дебил, бе, джибиш? А? Ти знаеш кое става само свич, бе, джибиш. Ти си втора фаза вече. Лекара нямаше вина, трябва да се му извиним. Чакай, че може да ни помни. Господин лекар, извинявам се. Ай, помни нещо и ще накъсам още 60 пъти. Чакай, ще ме наръгаш мене, бе. А? Помпо! Салигайте, Точно па как си там, бе, човек? О, какви те дойдоха? Гавреца с медика. Да, почвай. Почвай. Ай, почвай да псам аз. Весело снимаш ли? Дай се отвънка малко, отвънка. Оттам трябва да запалим. Здеха ми слуша майка им дома. Отвънка пушете. О, идват. Ай, бързо. Запали го само, запали. Айде, бе, Качвате джибиш. се, качвате ли? Айде, бе. Анте. Чакай, стой, мога да видим, бе. Нали гръси да чакай. снима? Виж, почнаха да ме гърмят. Чакай, че ме гърмят, стой. Еми, брат ти изляза рязко, човек, извинявам се. Ти беше на завоя с вехе, тук и съм излязал рязко. Абе, какво ми се обясняваш, бе? Да довърша нещо. Ти нямаш нищо. Точно. Не ми трябва, може да спокойно. Хубаво, добре, що. Гледай как му ще дима, гледа. Майка му дойде. Е, брат. Маска. Може да ме метнеш до магазина. Слушай, я задръжи. Я задръж. Аре, бе, си. Pedro, praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, fidati di me. Pedro, praticamente il meglio. Тук само неща се цима. Да. Само пласнаха преди малко. Ама тя ще изкърта. Само мерите, ще изкърта. Чакай малко, ще иди да покажа на тебе. Мерите ми, че ти чупим краката. Копа да беге, бе. Беге, курва. Ама рита ти, бе, брат. А? Тъчуват, втора фаза си. Ай, Я видим какво пише. Маняк ти беше ли са? тролна болница, ли? Pedro, praticamente il meglio di Santa Fe. Ой, батънце. Давай чай, са ти дал. Колата почна ми там. Ого, Ай, батънце. колега. Аз съм механик, да знаеш. Аз съм колко тунчета батънца. Сега какво правя? Розо е. Брат, най-потрошна си да правим. А брат, казах ти работи преди ги вкараме.
Сега за какво само ме бавиш? Какво бе? Ама трябва какво да по-правилно да... Така да я вкарам тука, Що за Ти да, То си избяга, Открала колата, Муква бе. То стана. Ма би, Я го респектирам. Кума биже, Къде ми е колата, Ти ме взе току-що, Ти си, аз съм брат му, бе. Къде ми е брат ти, О, вие не сте добре, бе. Става джибиши. Там имаш номер. Готов ли си да лъка? Главно Ю, Ти що ми взе ножа, главно С. Сега ще го върна този. Дай до банка, просто че ме замекаш. Кажи. Що ми взе ножа, Защото брат, ти искаш да убиеш приятеля ми, бе. Не съм го убил, той ме удря, вика, нещо ударих ме. Чакай, ела тука. Чакай. Брат, давам ти го, обаче слушай са. Не го убиш, защото той умеля буквално от тебе. Добре, аз без исках го наръгах, бе. Добре, нищо са. той му Връщам прави. ти го, брат. Връщам Да. ти го. Бъди добър, брат. Ти какво тук почваш да му обираш жена, баго. Добре, брат, сори, брат, ама защото такова ще приятеля ми, съжалявам. Аре, брат, оправяме се и двамата. Добри сме. Да, добри сме. Мама видона. Те, ама, ме сърлен. Джанте, как съм? Взеха ми 20 бонус за те. Дали бе? Бил майката. Аз му си и без пари. Колко? Момчета, аз съм с 4К в банка, ако щете ми вярвайте. Сега, Не се бавам. да дадим едната джаната, освен да я препроведеш. Да, бе. Що там ми е топло. Удри момчета без причина, бе. Абе, ти сама се го пак. Знаеш как съм облекал? Джинс от пичка. Абе, тази пишка ми е в третия намирала. О, ти откъде дойде, брат? Джибиш ли се? Тук ще има интеракшн. Абе, няма пари да така да отида да скъпени прикчета, бе, човек. Ти чуваш ли, ма? Джибиш. Аре, ти си. Добре. Зми го аз си взема друга кола, че не мога. Кой си е? Готов? Брат, къде си? Анте. Багажика затворен. Майко, къде се залах аз пак. Интеракшн има, давай, карай. Да не гана полиция, Ди, спри. Да.
Аха. Тихо, кажи, че сме имали клиент. Господине, ще моля изгасите двигателя само. Наклонена engine. Да ви се представя където Хаджи Манджера съм аз. Може ли една манджа? Знаете ли защо възпирам? Не. Що сме жълти да натуй? Защото? Сме жълта болница. Не. Да, са пъскачи. Понеже бяхте спрели на пътя, бяхте паркирали неправилно е там, отгоре на бордюра. Вярно е. Не е вярно, имам 4 съжител в полата. Спорете с мене, господин Аполо, ще стане. И сега. Добре, както и да е, ще моля една лична карта и шофьорска книжка. Значи ти момче искаш и помощ. Искаш ли да му помогна? Искаш ли да му помогнем? Аз съзнах. Виждаш? Стимики иде да правиш, моля се, брате. Качари, Да се кача ли? качи се, Добре, бе. добре. А може ли мога път да ми дадеш? Да, сериозно сега. Абе, то се бърка в гащите ми, човек. Ами, господине, Моля се, оправи го. ще ви помоля да слезете, защото ще трябва да пишем. Какво ще пишем? Глоба. Аз писал от нещо, човек. Да, само да... Зарядвам да с взема- тия, ама... Горе за Не паркинг. мога да слезна на изчакай си. Абе, човек, аз съм по нямам гащи даже, бе, човек. Каква глава? Чакай. Сега е, брате, моля се. Вижте, брат, вас пратих само там. Виждаш ли прицата? Ето, господине, мисля, че я писах. Защо не ми пишете, аз какво съм направил, бе? Дай. Ама аз нямам пари, бе, брат, такива оръжия. 40 банена в банка. Кой, ти ли? Ти, Къде? те ги дават хората, виж, пекани са хората и си дават. Остава тук. каза да го оставя, то се шумам по. Тук има толкова много хора се обърка. Така да направим си. Джибиш! Да поем си. И братела. Джиго. Как паре, кадартак. Ма за тъйна на място пред оръжията, ама. Брате, отка да ста приемам софия. Джибиш. На. О, някой тук ми идват с... Те? Значи, кой ще прави селфи? Абе, топките... Там лежат ли тези топки? Абе, не иди там, те са дърти, бе, човек. Те готвят, че... Там малко, май. Абе, те са дърти топки, иди пат там. Това имате, нали пистолет искате? Да, колко струват? Еми, мога да ти продам най-ефтиния 100к, 90к. Тока ли? Може да не изплаща ли? Ко? Не изплаща ли нещо? Ети нож без парите, да. Дай на мен, аз ще дам 10. Дай на дартак един че. Дай по един нож да вижда. Аз ще дам, виж сега, аз съм папичка, човек. Няма. Ще ти дам колко пари, мамо. Чакай, да го стреля. Де стреля, бе, джибиш. Ще стреляш, бе. Аз те 60. момчета ще не Значи- виждаме, човек. Как се припадат коли? Как се припада лекичко тук? Кажете кой мускул е, момчета? Това виждам, наистина. Жака, че ме като написам това? Ви чувате ли, ма? Чуваме Ама да. като си на този бутон.
Брат, дай един пистолет назаем, утре ще ти отговоря. Назаем не. Аре, виж каква пишка имаме, човек. Майко, среща на педалите на едно място. Майко, Чакай малко. майко, среща на педалите ли има тук, извиняйте? Не говори, че еш, ма. Добре. А? О, майко, Я излез. гледай. Чакай да ви пратя всичките да почистите малко. Не, бяхме вчера, не молеца. Ела тук да поговорим малко сега. Джимиш! Аз защо не ги виждам те сходове, чик? Как не ги виждаш, бе? Припана на жената. Ало, ти ли се, чипиш? Да, прави си персонажа, че ще та баннат. Чакай малко, аз се афизъм, човек. Знам кога влизаш, бе, свич, блейд. Виж каква пишка имаме, човек. Ай да не отрежа. Ай, стига вече. Моето, брат, махни, Той няма пари за гар. махнете тук отговоря. Прави си той гащите там. Ама то те има... Тако се так. Брат, много. Чакай малко, Павла, моля се, брат. Виж сега, заради мене, виж, заради... Виж някакви на протеза. Ще Попишка. да баннат, брат, и... Не, брат, махни този вайбъра. Да те питам нещо. Махни малко докато говоря. Не, няма махам на това бана. Че махни си това. Махни си чурката. Ами как да я махна? Горе първото си избираш. Добре, брат, аз съм преди 15 минути, като ще я махна. Тако. Нададох ти меню да го правиш. Абе, Павло, те си сменят човек. Та чурка. Ай, горе първото е, сиш, блед, 5 дет пише. Той малко е нуп. Какъв нупо е, брат, виж. 5 модел ширт. пише. Виж, не искам На на ширт. пет И на модел, шергащи, пет модел. служигащи. Не може, на NPC не може да ги кажеш. Да. Модела се смена, героя просто е. Само ти Горе, бе, виждал, сиш, брат. блед, горе, най-горе. Пак си чува. Павло, ти ко би обещал, брат, ако дойда в този град, ко ще им подариш? Сперма. Сперма. Не. Ти ми обещал, брат, още преди 2 години. О, да бе, аз помня. Како е то? Ема. Сега бе, брат. Не, обещане, брат. Виждай Да, се, бе. брате, двамата, я се виж. Добре, айде, не искам подарък, искам да отманиш вайбара. Що стана? Чувате ли? Сега се чувам. Не бе, ти си има там някакъв интеракшн с теги сега, брат, да се оправи. Моля се. Виж. След 2 Да. часа ще го маниш пак. Не. Аре, брат, да направим такова готин град. Чакай да. Виж, Не, ако направим няма да някой го беля... отдам. Не Просто става ли? там, защото ме викат на... Кога? Не, брат, няма смисъл за кого го отдам. Няма. Като цяло, и да го банна, след един час ще е баннат от другите админи. Хората не са... Между старите другото, хора. питам нещо. Добре, поне един час да играе човека, брат. Вчера на задачи тест полицаи малко наистина то не е адекватни, каза Август. Да бе, ще видим. Да, имаш пак. Ти чуй къде поиграе малко, братле. Не, бе. Кой ти пречи? Брат, Вече той ми, си брат. преценил, ай престани вече, човек. Добре, престан. Окей. Добре, щом няма да го баниш, искам си моята кола. Какво Айде. бе? Какво искаш бе? Кола ти ми обеща да джибиш. Не съм обещал такова нещо. Брат, сега още преди 2 години, човек. Не помня.
Хубаво, купи ми там една вода само за 2 лева. Ти имаш 50 хиляди в тебе, бе. Ама не знам колко струват. Има... Добре, виж сега, чакай, Да. чакай. Ма кети малко. Дай ми още 50 бона на нея. За твоето обещане, моля ти се, брат. Нямам, бе. Как нямаш, ти си онир, бе, брат? Ти да не мислиш, че тук така стават нещата. Set money, give money. Дратетата даде на някой друг парите. Брат, че ми обеща, брат, моля ти се. Чао. Айде, добре, чао, чао. Да. Мега му, виж какво става. Джибиш са. Я виж.